Отдолу под тази линейка се показват всички сайтове gir.bg ir.bg. Ние сме в момента в... Прочетете повече линк. Линк. Новини за линк. Много са желаещите, които искат да преминат този курс на начална компютърна грамотност. Поне на този етап са около 20-25 души тук на територията на града ни. Чрез интернет мисля, че ще мога да се запознавам с новини, спорт. И мисля, че се справя много добре с работата с компютър. Дори в момента печата по-добре и от мен. Резултат за сега имам. Доста така ми се е разширил кръгозора, знанията, уменията и вярвам следствие на доброто и квалифицирано и качествено обучение от страна на обучителите да се развие до още по-висока степен и фаза. Това компютърно обучение, което предстои да се развива в една добра посока и перспектива, е едно значимо и много важно мероприятие от нашата дейност. В перспектива да започне някаква работа, свързана с офис, с Word, писане, работа с компютър. Нашето трайно запознанство и добро партньорство с вас, приятели от Лайнс Клъб Тракия, носи много добри, трайни и устойчиви резултати.